Най-голямата заблуда за отслабването е, че трябва да се храниш 5 пъти на ден. Когато калориите за деня са еднакви и резултатите ти ще бъдат еднакви, независимо дали храната е разделена на 2, 3 или 6 хранения. Редица научни проучвания доказаха, че при еднакъв калориен прием няма абсолютно никаква разлика дали ядеш 2 пъти, 3 пъти или 6 пъти на ден. Нито отслабването е по-бързо, нито ще изгориш повече мъзнини, а хормоналните показатели остават без промяна. Защото метаболизмът се определя от общия калориен прием, а не от това през колко часа се храниш. Затова честотата на хранене не ускорява метаболизма. Единствената разлика е, че при някои хора по-честото хранене улеснява контрола на глада, но за сметка на това при много други води до постоянно мислене за храна и чести преяждания. Запомнете, че организмът реагира на общо количество приети калории за деня и няма значение дали приемаш 2000 калории на 2 или 6 пъти. И ако искаш да ослабнеш, избери честота на хранене, която можеш да спазваш дългосрочно, докато поддържаш умерен калориен дефицит. За работа с мен разгледай моя сайт FitFarm.bg.